Въпреки че синоптиците ни обещават още известно време топли дни, сериозното захлаждане през миналата седмица ни провокира отново да помислим за отоплението през зимата. По-високите цени на тока със сигурност пък ще се отразят сериозно на семейните бюджети в домакинствата, където няма централно парно или пък възможност за отопление с дърва, например. Климатика се оказва, че е една добра алтернатива и ефтино, ефективно отопление. Как обаче да го изберем? Дали по-високата цена е гаранция, че ще спестим пари в бъдеще? Това е един от въпросите, на който ще се опита да отговори репортерът Ивелина Николова. Тя е в една от фирмите, които се занимават с продажба и монтаж. Добро утро, Иве! Добро утро! Хубаво е да не чакаме наистина последния момент, както казахте и вие, преди зимата, за да изберем своя климатик. Сега от Атанас Дилов ще разберем кои са най-важните неща, когато трябва да поставим климатик в дома. С какво трябва да се съобразим? Добро утро първо. Много е важно да знаем системата, която ще ползваме, дали ще се използва само за охлаждане през летните месеци или за отопление през зимата. Приемаме, че и за двата варианта. Конкретно сега, с какво трябва да се съобразим? Кубатура? Най-важното е помещението, това колко квадрата е самото помещение и кубатурата, която ще отопляваме и охлаждаме, самото изложение на помещението, което искаме да отопляваме и въобще да климатизираме. И вече по-малките фактори са дали е добре изолирано отвътре, отвънка изолацията. Как трябва да работи климатика? Целодневно да поддържа една температура или когато хората са на работа, по цял ден ги няма и само вечер да включват за по 2-3 часа, колкото да затопли? За да бъде максимално ефективна една система климатична, е хубаво, особено в режим отопление, тя да не бъде изключвана. През целодневно да работи, като през деня, ако няма никой в помещението, е хубаво да се оставя на по-ниски градуси. В момента, в който вече в помещението вече почне да има човешка активност, е хубаво да се увеличи на комфортна температура за зима 22-24 градуса, така повърхностите не изтиват и помещението максимално бързо се климатизира и по този начин системите са най-икономични. Най-скъпия климатик ли ни гарантира най-ниска икономичност? Не. Най-ниска икономичност в смисъл трябва да избереме климатик за нашето помещение, възможно най-добро КПД, най-ниска разход на консумация на електроенергия и най-добра отдавана мощност в режим на отопление. Пак предимно режим на отопление, защото това е месеца, в който сезона, в който климатиците се правят най-трудно. За да бъде един климатик икономичен, трябва да гледаме това консумацията му да е по-ниска, а отдаваната мощност да е по-висока. Средните класове климатици също така са предпочитани заради ниската стойност. Те обаче харчат ли повече и по някакъв начин наистина рискуваме ли да имаме по-висока сметка за ток? Зависи от системата. Среден клас влизат както китайски, така и японски системи. Това са масово производствата на климатична техника, като даже китайските са нисък клас. Те ни гарантират висока консумация на електроенергия и почти нулево отопление зимата в режим на когато искаме да поддържаме комфортна температура. Хубавите системи са стандартните са японски, на японски производители, които... Като цена горе-долу можем ли наистина да кажем колко е? За стандартно помещение от 15 до 30 квадрата, това са спалните и всекидневни помещения, цената излиза между 1200 до 1800 лева. Добре, благодаря ви много. Видяхте кои са най-важните неща, с които трябва наистина да се съобразим и да купим най-добрия климатик за нашето помещение, което ще отопляваме или охлаждаме.